Здравей и добре дошъл в Дориан. Това е пространство за хора, които търсят повече яснота, вдъхновение и по-дълбока връзка с себе си. Тук няма да откриеш готови отговори. Ще откриеш въпроси, които ще те доближат до собствената ти истина. Заедно ще изследваме символите, които съществуват около нас от хилядолетия. Ще говорим за Таро, матрица на съдбата, силата на числата, лунните цикли, медитациите и много, много още друго. За връзката между душата, ума и тялото. Ще споделям идеи от книги за психологията, философията, личностното развитие. Нека да изтеглим първата карта на Дориан. И така, това е девятка пентакли. Девятка пентакли говори за ден изпълнен с увереност, самостоятелност и удовлетворение от постигнатото до този момент. Напомня да оценим резултатите от труда си и да не подценяваме собствените си способности. Тази карта насочва вниманието ти към възможностите, които се появяват, и да обърнеш внимание на това, колко много до този момент ти си постигнал в своя живот и да благодариш за това. Картата е от земна стихия и говори за стабилност, увереност в утрешния ден. Финансова карта добра в бизнеса, в делата, получаване на нови приходи, получаване на нови възможности, чудесно здраве, прекрасни отношения с партньора, но главно тази карта говори за работа, финанси, творчество, трудолюбие. Нека да изтеглим още една карта. И така, това е принцеса Пентакли, или още наричана Паш Пентакли в класическата карта. Класическите колоди е изобразен мъж, тук виждаме жена. Тази карта носи възможност за нещо ново в практичен план. Както забелязваш, и двете карти са отново пентакли, земна стихия. Днес можеш да получиш някаква нова новина, някаква нова идея да чуеш, ново предложение да получиш, билото свързано с обучение или с някаква бизнес идея. И е важно да направиш днес една малка стъпка в тази посока, защото това може да отвори пътя ти към нещо още по-голямо, нещо още по-добро. Насърчава вниманието ти да бъде обърнато към действието. Така. Чудесно. Още една карта, принцеса Жезли или Паш Жезли. Тази карта внася ентусиазъм, любопитство и желание за действие. Може да означава вдъхновение или съобщение, някакво ново начало, импулс и те кани да опиташ нещо ново, нещо различно.